И здравейте хора, аз съм Славката и имам лоши новини. Нали в миналия епизод бях намерил диаманти, айрон, голд, имах броня, но казах, че няма да в епизод да си търся изхода. Паднах в лава, излязох от нея, пуснах вода, изгасих се, после бях на малко живот и един скелет дойде и ме уби. Представяте ли си? Това беше просто много гадно, хора. Просто невероятно гадно. Знаете ли само? Много гадно беше. Ако имаше олимпиада по игри, аз щях да държа световния рекорд. Братко, съжалявам, ако някога съм те карал да се И също... И аз съжалявам, че съм те накарал. Не, просто е така, че се разхождам, защото няма какво да прави. Невъзможно, човече. На кого му пука изобщо за тази игра? Да се прегърне по-братски. Просто... само да открия пътя. И искам да ви покажа. Ето тук беше, нали... О, падна във водата. Така, ами... Голд. Не. Ами да, и... просто ей тук някъде наблизо, не помня къде точно. О, Мария. Едва ще го щупя с голи ръце за малко. И дали просто аз умрях. И беше много гадно. Заради тъпата вода. Не заради водата, а заради един много тъп скелет. Той ме уби. Не. Така. И, нали, просто беше точно гадно. Изведнъж един скелет се показва и ме цели и... нали просто той така се показа и ме цели. Беше така много гадно просто. Нали, знаете, толкова гадно. Защото имах диаманти, какво ли още не е. Надявам се, ако някой има такъв късмет, да намери... О, ес, нещата ми са тук, само някой де. Ей, тук бях умерял. И... О, япа! Ей, тук бях убит от онзи тъп скелет. Но някои неща не изгоряха. О, не! И върнах си нещата. И така, да се връщаме в играта. О, ето го. Мари бе, тъп. Мари. Аде бе, нали си много уме, бе? Тъп скелет, който ме уби. Ха-ха! Отново съм в играта. И не са ми изгоряли скъпоценните неща. Чакайте една кофа с вода да има. Добре. Тук няма нищо. Изкабих си водата направо. Добре, сега не ми пука. Ще хвърля дървената кирка. Но това е късмет, че си намерих много нещата. Чакайте да потърся... Така... Защо Броуди не ни е споделил, че съм разочаровал? Освен ако наистина не е разочарован. О, не! Така... Добре, хора, айде да тръгваме сега.
и да си намериме пътя. Не тук. Изгубихме ценно време. Но поне си намерих нещата. О, Прилепче! Прилеп! Искам да те убия! Дай ми XP! Бъди, бе! Бъди! What? Как? What? Много си тъпи, стъхли! Бъди, бе! Бъди, бе! И пак реклами. В този епизод трябва да търсиме къде точно ни беше къща. Изхода, да. Но тя е различна. Благодаря, но ние не се съюзяваме. Изгоряха ми. Беше ме косъм. Добре. Абе, я не ми лети пред лицето, очка ти. Вината не е те. Бъди, бъди, бе. Двамата сме виновни, братко. Наистина ли? Махай се. За стреса. Сега ли точно аз нямам? Не правим грешки. Ние сме съвсем. Добре, поне някакво дърво да имам. Ние можем да го направим. Сетих се откъде ми е. Как е възможно да има обратен ефект? Така. Може, но това не те изсмява. Така е. Аз съм виновна. А. Дали да живееш в миналото? Така. Минало ще бяхме заедно. И казвам често, и собствено ми се връща. Така. Температурата на водата може да е критична, но нямаме друг избор. Първо, Добре. какво? Да си вземе кирката. Да изкопаме този айрон. Ужасно. Този нарвал е много... И да стискаме палци да не се появи някакъв моб. И представете си с Хиро Бен. Пам-пам-пам. Шигурно се. Хей, чукча! О, да. И ако някой знае и иска някаква, да кажем, историята за Хиро Брайан. Ако знаете едно чудовище на име Хиро Брайан, т.е. той е човек с бели очи и е пак чудовище. Първо място. Казах просто, че сте първи. Първо място е добре. Така. Понякога дори момченцата плачат. Така. Добре. Знаем, че кантьорите Накъде? играят тихо игрички. Удар под пояса, хора. Ясно ли ви какво има на юг от пояса? Чорапи. Мръсни чорапи, хора. Не ни интересува какво правят другите отбори. Ама накъде беше изхода? What? Милиона ще бъде наш, както и приятелството. На тук добре. По нашия начин. Дай юмрук. Вау, приключихме преди Ноа и Оуен. Защо да не останем да им помогнем за строежа? Добре, злато, това е готино. Ето, какво мисля аз за второто място. Спри, не удри, Е? кажем венци. Не, защо? Кажем венци. Така. Следващият отбор, който ще набележим, няма да има... Така. Айрон. Да, пещера има наистина страшно много айрон. Направо не мога да повярвам. Едни отбори получават одобрение, а други си правят нещо друго. Отбора на Езе, изхода. Надявам се. Аз следя, ти взимаш три Изход! Това е изхода, ес! Да се изкачим. Едно предимство. Тренирани сме да работим заедно. Благодаря ти, че не спомена как не се справих в играта с пръстените. Един ден и ти ще се научиш. трето място. Четвърто, вие сте пети. Това не пасва. Стига си губил време. Щяхме да сме свършили, ако ти не беше. Ти все още ли говориш за това? Древна история. Ако не завършим това ико, ние ще сме древна история. Ако ни елиминират след всичко, което преживяхме. Скандалите, раздялата, бумеранга. Не съм много сигурен, че връзката им би оцеляла. Правилно. Вие сте Я. шести, което значи, Я. че или курсантите, или загубените ще бъдат елиминирани. Напрежението расте. Блок, блок, сида. Режа, блок, блок. Искам да режеш по-бързо. По-бързо, това не мога. Дай на тези перфектно оформени мускули пълна мощ. Дай на тези перфектно оформени всички малко покойни. Ето. Благодаря много. Така. Дай 3 блока. Да, сега излизаме. Езе! Сега ще излезем, нали? Ако тук беше пътя. А и защото замръзнах, позволих на отборите да се превозят. Ей! Намерих пътя! Ей!
Така, ами, това е доста готино. Успях да си намеря пътя пък и... Нали, така. Курсантите са седми. Дайте малко дърво да си земне. Начинът, по който финиширате като кълбо от нерви, идеално описва вашата връзка. Райан, Стефани, вие пристигнахте последни. Пътят към дома е ваш, но не и в този час, защото няма елиминации в този род. Добре. Отдъхнете си. Ей така ще направим, вижте. Това е езеро. Ще направим така. Чувства към Стефани. Аз също имам чувства към Райан. А и ние сме добър отбор заради това състезание. Всякъде. Само едно ли? Без стрес Е, и изпитания. Ще Оп. да бъдем щастливи. А и ще Загубих ли се? бъдем заедно. Прощавам ти, мила, че ме померангна. Прощаваш ми? Осъзнаваш ли ти колко пъти за малко да се провалиш? Да беше вярно, а не е така. вярно. Никога не съм... Може малко семена да съберем. Поправи се, ходи си в кръжока пред. Но това беше доста готино. Ненавистта се върна тук. Трите в мина беше много гадно. Но се върнахме на повърхността. Което е много голям късмет. И да си вземе яйчицата от нашите кокошки. Така. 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 И да. Така. Това е най-готиният ми ден. Тини. Може да си направим това. Много неща съм събрал. Ами ще си направим диамантена кирка. И напишете в коментарите защо съм си направил просто диамант. Това ще си го пазим. Това всъщност може и да ни потрябва, но... Облаци срещу кора. Вот. Нямам място. Чакайте, нещо трябва да сложа. Ще сложа this redstone. Така. Ще сложа и тези неща. Така. Чакайте, не сте ли не? Така. Така. Сложа едно такова. Ще видя дали може да изгодя това. Защити принцесите. И хора, това ще е всичко. Принцесите от снежните. Това е всичко от този клип, но няма се да ви харесва. Тогава дайте един лайк нагоре. Ако не вие, дайте един палец надолу. Абонирайте се за канала ми и се видим в следващия клип. Чао и мир!